Здравейте хора, днес ще ви покажа как отварям 3 чифта ногти. След малко ще ви ги покажа. Не, направо е сега. И сега ще ви ги покажа. Само минутка. И да, сега ще ви ги покажа. Първо са ето тези. Ето ги. Много са готини. Вторите са ето тези. Ето тези. И тези, които ще слагаме, са ето тези. Ето ги. И да, сега ще ги отвориме. Ето ги. И ето ги самите ногти. За пилото. Ще ви се включа като ги сложа. Чао! И ето хора, първата ръка я направихме. Сега ще направим и втората и пак ще се включа. Хора, маникюра ми е готов. Ето го. Да не трябваше колко пари да дадат? Коя да е карта? Ами директно така да има. Много е красиво. Ще има и френски. Това между другото и като съвечце. Обещетения. Ето, нещо Къде трябва да питаш за нея? Или не? Аз си бъднях телефонен звъняк, звънях, не ми свързва. Нещо. Тя дето ти я дадаха от Технопорт, Техномаркет, за нея или не? Не, тя вътре трябва да има 600-700 лева. Ами къде е тя? И в мене. Но то само за покупки ли беше? Никой не помни какво става. Не помня. Много са яки.